Здравейте! Днес сме на Старозагорското езеро, по-точно на Легена до Старозагорското езеро, където се провеждат състезанията. Дойдохме да си направим един чалендж с жена ми относно това кой ще се грижи за домашните потребности цяла седмица, а другия ще си бича еляк. Ще ловиме американки, не знам дали се виждат във водата, доста са на брой. Поне съм сигурен, че тук ще хвана. Аз ще хвана, за нея е ясно. Чаленджът ще премине в 4 рунда по 15 минути. Първия рунд ще ловим само на клатушки, всеки от нас ще си избере по 2 или 3 клатушки, сега ще го решим. Втория рунд ще ловиме само на силикон. И третия рунд ще изправиме на битка нашите ръчно направени воблери. Аз имам един бияч, на който много разчитам. Тя също си направи свой. И така. За мъжката аудитория пожелайте ми успех, защото освен че работя, трябва и да се грижа за къщата цяла седмица, ако загубя. Затова не е желателно да губя. И така. Жена ми вече загрява, тренира, пробва си воблера, а пък аз тук си чеша езика. Добре е да започвам аз. Ако видеото ви хареса, харесайте го, споделете го. Ако сте нови в канала, абонирайте се, по този начин ни помагате в развитието. Благодаря и приятно гледане. Останете до края, сигурно ще бъде доста забавно. Да правя постоянно сърдиката. Добре. Значи ето тук съм приготвил по 2 кутийки. Всеки от нас ще трябва да си избере по няколко примамки. И ще има право да лови само с тях до края на състезанието. И така път на дамите. Даваме да си изберат. Или воблера е ясен, ето ги воблерите. Нейния воблер. Ето го. Страшно добра игра, но ще го видите след малко. Така, избра си воблера. Ред на клатушките. Чакаме да си избере. Добре, взе моя фаворит. Много гадно. Яри Ринго, хамрет. Само да го покажем. Съмнителни риби. Една от топ. Поне в моята кутия. Не знам за колегите какво смятат, но както се виждат, доста очително. Напоследък ми хваща по доста риби. Колко? Ми по 3. Айде 3 клатушки си вземем. Ще взема една малко. Добре. Не е лоша. Втория бияч. Без да искам. Без да иска. Сета и става, без да иска. Хваща повече от мен след това. Айде, който казва, че работиш, трябва да си да върши домашната Това работа. никой не го е чул. Никой не го е чул. Ага. Добре, взе си розова. Смятах, че няма да си вземе розова. Айде. Така, мое рете. Си избирам. Тъмна за следващите минути, макар че не знам, тук рибите имам чувство, че и на дъвка могат да се хващат. Всъщност се хващат и на дъвка, да. Един познат миналата седмица хвана на дъвка. Отново хамрет. 2 грама. И малко по-нестандартна. И силиконите сега ще трябва тук да ще избереме. Имам някои нови цветове на Libra. Това, което ти много искаше, съм ти го взел.
Топ при мамката. Ларго Слим. Как ми отгадна. Така няма я. Добре. Не, това не е нормално. А къде са... Тук има още, може да си вземеш. Ето ги. Искам... А по колко силикона взимаме? Всъщност сега ще си мина едната клатушка. Имам ли право? Да, бе, да. Добре, да пробвам Тирол. Много ги хвалят напоследък. Колегите из групите. Искам да я пробвам и тая. Ще махна зелената. Тъмно-зелената с блокат. О, да. Много са яки. Добре. По колко си взимаме? По два, не знам, два. Те са много издържливи, няма как да се скъса, според мен. Добре, Ми изкараш и на мен един такъв? Един ли? Да. Много са яки ти. Ларва. Така. Така. Добре, това е. Как хубаво смърдят. На рак. Направо да се препоръща. Това другото. По колко силикончета вземем? Ми- Пак ли по 3? Да бе, повече силикони сега. Какво толкова? Добре. Малко ще излезем от рамката. Ларго Слим аз искам. Задължително. Така. Ма ти нямаш ли да отворя? Ми, Да ги отваряме? би трябвало да имам някъде. Това не е ли? Ето ги, не, това е ларвата. Ето тук има едно ларго. Ето тук има две ларгота. Ами да е по едно. Ето на теб. Ето на мен. Аз искам и това зелено. Да се сложа воблерчето вътре. Аз ще ловя Ой, тези изглеждат много добре. с сирене ли е това? Не, рак. Ето ги. Повече ни трябва. Сега глави да си отбереме. Тук гледам рибите са доста активни. Ами аз да ти кажа, може ли да си взема още? Силикони? Разбира се. Тук е една... Ето една глава. Ето една извратена работа ще взема аз. За камолка. Една главичка. И... още една по-тежка за камолка. Ето и тая препоръчвам да си вземеш за камола, да имаш една по-тежка. Пускаш ме такова. Помагаш ме. Разбира се. Мяката победа. После ти ще помагаш къщи. Не, чаленджа се, чалендж. Ето. 15 минути. Закачаме по една клатушка. Всъщност аз не съм готов. Заданието почва. Аз не правя. И старт. Започваме. Доста слезат. Не иска да вземат. Първия каст. Ще видим. Две, три, 4 риби отзад. Хоп! Ето е първата риба. Yes! На Тирол. 1 грам. Да. Да.
вървят ли? Значи трябва да... Или да бълнеш и да запалиш, или... Хоп! Трета риба. Лошо. Не е добре. Сега на две. Това не е добре. 3 на 3. И ето дойде края на първи рунд. Платушките. Резултата е равен 3 на 3. Да видим. Започваме след малко с силикони. Започвам с Largo Slim. Фаворит ми е. Закачам го на кука за камула с 3 мм волфрамова глава сега. Ето го монтажа. Всичко влиза вътре, силикона и остава само куката. И втори рунд на силикони започва сега. Старт. Знаех си. Брутален силикон, брутален. Ау, не го виждам. Не знам как ще ги извадя, това ще ме забави много. И времето свърши. И трети рунд на воблери. Започва сега старт.
Сега момента да я настигна. Yes. Вода с една риба. Има шанс. Все още да изравня резултата. Тъй като ти победи на силикон, на когато си бяхме равни. Не така. Свърши! Не е бил. Свърши! Не е бил таймер още. Свърши! Не. Свърши ли? Yes! И равни. И сега предстои четвъртия последен кръг с каквото си изберем. И последния рунд, който на каквото си иска ловим. Аз ще ловя на силикон. Какво ще ловиш? И аз на силикон. Също на силикон. Добре. Еми, започваме, да. Старт.
И как е? Да си победител. Тук що загубих? Мисля, че ще си почивам цяла седмица. Това е по-добре от всяка такова награда, е. да ти кажа. Такова е, да. Независимо дали ще е Облога въдица, си е облог. клатък. Този облог е много добър. Добре. Ето това е. Честито!